Конференция за бъдещето на Европа. Вашият и нашият принос. Радио Варна организира среща-дискусия на тема «Дигитална трансформация на местната власт». 8 февруари, 10:30, концертно студио на Радио Варна. Дискусията ще се излъчва пряко във Facebook страницата на Радио Варна. Участвайте и чрез платформата Zoom. Събитието е част от проекта на Българското национално радио «Нашата Европа». Повече информация в сайта на проекта, както и в социалните ни мрежи. Участвай в дебата за бъдещето на Европа. Това е нашата Европа.